Така, твой ден продължава. Отиваме отново към кулоарите на парламента. Атанас Зафиров от БСП ни очаква там. Здравейте, господин Зафиров. Здравейте. Ще бърза много. Знам, че и вие бързате да влезете за гласуване в пленарната зала. Кажете ми накратко, наистина ли възобновяване на отношенията с Газпром и възобновяване на дипломацията след скандала с изгонването на 70-те руски дипломати ще са основни точки, които вие като условия ще поставите на масата на преговорите, ако при вас дойде третия мандат? Разбира се, трябва да изчакаме развитието на събитията. Трябва, много е важно кой ще бъде мандатоносителя и съобразно това, разбира се, ще съобразим и нашите разговори, но преди всичко трябва да е ясно, че ние ще сложим на масата на преговорите основните приоритети пред България и пред обществото. В нашето поведение, в управлението, в нашите програми ние сме заложили няколко основни линии, които спазвахме в това управление. Така ще бъде и за напред. Това е преди всичко социалното дело, развитието на икономиката, защитата на дребен и среден бизнес, развитието на българското образование, наука и култура, българското здравеопазване. Това са приоритетите, да, които ние ще сложим на масата. Аз ви питам обаче конкретно по два ключови въпроса, които обсъдихме вчера с Таско Ерменко, да, ваш колега от БСП. И изключително той ги оповести като ключови теми, от които вие няма да отстъпите. Газпром и дипломацията с Русия. Изключително важна е темата с енергоносителите. Това е нещо, което заложихме и в нашата проектоуправленска програма, в преговорите, които водихме, където записахме по наше настояване, че трябва да се водят преговори с всички, подчертавам, всички възможни доставчици, така че да се осигури максимална диверсификация и да се подсигури България с необходимите количества. Що се отнася до втория ви въпрос, ние знаете, че имахме много ясна позиция. Колегите от Продължаваме промяната проявиха разбиране по тази наша позиция, оттеглиха своята номинация за премиер. Също така, знаете, че в програмата записахме възстановяване и възобновяване на диалога с Руската федерация, защото рано или късно тази война ще свърши и ние като Европа трябва да имаме диалог. Разбирате защо ви задавам точно този въпрос с точно тези два ключови момента, именно да кажа и за нашите зрители, че ако на тази маса на преговорите седнат и Демократична България, то това ще направи много-много сложно да стигнете до пресечна точка и консенсус, защото и Продължаваме промяната, и Демократична България казаха, не сме ние скъсвали тези договорни отношения с Газпром. Напротив, те ни притискат. Ще издържим до то... Завинаги ще издържим без руски газ. И спомням, че беше казал Асен Василев. По темата за руските дипломати ситуацията е същата. Това са двете формации, които подкрепят това решение, което дойде от страна на министър-председателя Кирил Петков. Това не е така, защото, пак казвам, в програмата, проектопрограмата, управленската, която бяхме изготвили, тези два въпроса бяха намерили своето отношение и то беше постигнато с консенсус. Аз мога още веднъж да ги кажа. Преговори с всички възможни доставчици и възстановяване, усилия по възстановяване на диалога с Руската федерация в рамките, разбира се, на нашата общоевропейска политика. Мисълта ми е, тревожите ли се, че тези две теми ще бъдат пречка да съставите кабинет в рамките на този парламент в компанията на Демократична България Продължаваме промяната? Ако това изобщо се случи, нали, защото ви трябват и други депутати, казахте, че ще каните и Има такъв народ най-вероятно. Не, единственото, от което се тревожа, е България да остане без работещ парламент, без правителство, което не би позволило да бъдат приети жизненно важни закони, свързани с плана за възстановяване и устойчивост, с средствата, които трябва да влязат по този план, с продължаване на законодателната програма, така че най-уязвимите слоеве на българското общество да понесат по-леко задаващите се кризи. В крайна сметка това са моите притеснения. Сигурен съм, че всички партии направиха достатъчно ясни заявки, че са склонни на компромиси в името на постигането на общата ни цел. Какво се случва, като заговорихте за плана за възстановяване и устойчивост с тези 22 законопроекта? Колко от тях са внесени в Народното събрание? Мисля, че около половината от тях вече са внесени. Някои от тях са вече и приети. Мисля, че два. Работи се активно. В законодателната програма, която бяхме
приели като рамка на бъдещото управление. Те бяха разписани много ясно във времето, с хоризонт до края на годината. Надявам се, че и тази законодателна рамка, и управленската програма, която изработихме, ще бъдат основата за бъдещите преговори за създаване на кабинет с третия мандат. И последен въпрос, моля ви за кратък отговор. Таван на цената на горивата. Там са мишленици. Къде виждате вие по тази тема? ГЕРБ изразяват същата позиция. Самия Борисов направи такова изявление. Но докъде стигнаха Борисов... в чисто, ако щете, законодателна опаковка този въпрос? Изявлението на Борисов е лицемерно, защото когато БСП предложи този подход преди известно време, ние срещахме критики от страна на ГЕРБ. Хубаво е, че колегите са проумяли, че това е един правилен ход. Добре, извън това политическо говорене. Той е европейска политика, защото се прилага и в други европейски държави. Сигурен съм, че рано или късно ще се стигне от такъв ход. Дайте извън политическото говорене. Кой крив, кой прав, кой печели дивиденти и действа популистки спрямо избирателя? Няма никакво значение кой го е предложил поне на този етап. Въпросът е доколко ще бъде ефективно и ще се случи ли? Ако съдим по ефективността на намаляването на ДДС-то, примерно за цената на хляба, което веднага доведе до 20% спад в цената на хляба, аз се надявам, че една такава мерка също би била ефективна. Ама само да попитам, това всъщност заради намаленото ДДС ли се случи или заради решение на конкретна търговска верига да го направи? Като реверанс към потребителя. Двустранно е, търговците проявиха разлика. Защото аз имам спомен, че малко закона, по-различно беше това нещо. Закона все още не беше обранорван в Държавния вестник, но и следейки последните дни ситуацията на пазара, опирайки се на констатациите на Комисията за защита на потребителите, виждаме, че това е една работеща мярка. Сигурен съм, че подобен подход би се усетил и би се оценил от българските потребители. Мога да дам примера тук и с 25 стотинки отстъпка за горивото, мярка, която вече функционира на бензиностанциите и която дава резултат. Аз тук веднага имам два въпроса към вас. Защо пък не може да плащаме с карта? Смятам, че и втория е ми въпрос е, въпрос, в крайна сметка, моторните превозни средства, категория или там както се води N1, тежкотоварни, влизат ли или не влизат? Защото аз самата получих въпрос, защо аз не мога да си заради автомобила. Казаха ми, че съм N1. След това излезе газовата асоциация и каза, вече и N1 ще могат да зареждат. Вижте, като всяка нова мярка, тя минава през един преходен период, в който трябва да бъдат изчистени някои технически детайли. Важното е, че тя работи за основната част към българското население, към която беше насочена. Хората с по-нисък клас автомобили, с по-ефтено гориво, което зареждат, т.е. по-неплатежоспособната част на българското население. А само да кажем с карта, защо не може да се плаща? Защо не приехте да се плаща по двата начина? Това според мен е технически проблем, който предстои да бъде решен. Дано, защото това е част от недоволството. Сега съм длъжна, като човек сложен тук, да задава въпроси на хората. Това са една част от въпросите, които бяха отправени и към мен. Защо не може... Тази слабост е отчетена и предстои да бъде коригирана. Благодаря ви, господин Зафиров. Връщайте се в пленарната зала. Успяхме да се справим в рамките на това време, за да не пропуснете и гласуването.